Все по-често учените говорят за неизбежното. Бъдещето на човечеството е немислимо, ако то не продължи естествения си ход извън орбитата на Земята. Колкото и да е голямо човешкото любопитство, то изглежда несъизмеримо с мащаба на Вселената, за която знаем толкова малко. На 10 април 1979 година, в 20 часа и 34 минути московско време, е изстрелян в орбита около Земята космическият кораб Съюз 33. На борда е първият български космонавт. Толкова години след полета на Георги Иванов, за нас космосът остава най-вече мистерия и загадка, в която прохождаме като новородени. В това видео събрахме за вас едни от най-тежките моменти, конспирации и реални събития в космическото пространство. Владимир Ковальонок описва срещата си с НЛО по времето, когато е изпълнявал космическа мисия на станцията Салют 6. На 15 август 1978 година той забелязал странен обект, който периодично се приближавал и удалечавал от орбиталната станция. По-късно, на 29 август, той докладва на наземния контрол, че край станцията прилита голям сферичен обект. Свидетели на това събитие стават и колегите му, намиращи се по същото време на борда на Салют 6. Космонавтите Александър Иванченков, Валери Биковски и колегата им от Източна Германия Зигмунд Йен. Владимир Ковальонок става свидетел на нещо необичайно още веднъж. На 5 май 1981 година, около 18 часа, отново по време на мисия на Салют 6, прилитайки над Южна Африка от страната на Индийския океан. След приключване на изпълнението на физическите си упражнения, предписани от наредбите, Ковальонок поглежда през прозореца и вижда неразбираем обект близо до станцията. В космоса е почти невъзможно да се определят размери и разстояние на око. На наблюдателя може да изглежда, че вижда малък обект много близо, но всъщност това да бъде нещо огромно, но разположено на голямо разстояние. И обратно. Тогава в обозримото пространство се появява нещо необичайно. Странен обект с елипсовидна форма, летящ на същата височина с станцията, по същия курс, нито се приближава, нито се отдалечава. Едновременно с това, все едно се върти по посока на движението, сякаш се търкаля напред по невидима пътека, положена в пространството. Изведнъж, астронавтът е заслепен от проблясък на ярко-жълта светлина, наподобяваща беззвучна експлозия. Предметът се е превърнал в искряща златна топка. Гледката била много красива, но се оказва, че това е само началото. Една-две секунди по-късно, някъде извън зрителното поле на космонавтът, вероятно е имало друга подобна безшумна експлозия, защото той вижда втора, точно същата ярка златна топка. И тогава наблизо се появява облак дим, който също придобива сферична форма. Скоро след това се приближава до терминатора, термин за линията на здрач, която разделя деня от нощта. Когато станцията влиза в сянката на Земята и настъпва тъмнина, и трите топки изчезват от погледа. Никой от членовете на екипажа не ги вижда повече. През 1984 година екипаж от трима души е на борда на космическата станция Салют 7. Леонид Кизим, Олег Атков, Владимир Сульовов. През 155-я ден екипът се заема с обичайната си работа, подготвяйки се за лабораторни експерименти. В един момент станцията е покрита от необичайен оранжев купол, а отвътре всичко е осветено от ярко оранжево сияние. За кратко, космонавтите напълно загубват зрението си от ярката светлина. Когато то се възвръща, те виждат през илюминатора 7 същества с височина около 30 метра, които летят близо до станцията. Тези създания приличат на хора, но с огромен ръст. От гърбовете им излизат огромни крила, а около главите им блестят ореоли. При появата на тези същества астронавтите чувствали пълно спокойствие. Според членовете на екипажа в продължение на 10 минути хуманоидите летели със скоростта на станцията. След 14 дни към екипажа на станцията се присъединяват още трима космонавти – Светлана Савицкая, Владимир Джанибеков и Игор Волк. Тогава, изведнъж всичко наоколо отново е осветено от ярко-оранжево сияние. Всички поглеждат през илюминаторите. Навън отново за кратко се появяват големите същества, излъчвайки усещане за мир и спокойствие. След кратката среща, екипът изпраща доклад на Земята за случилото се явление. Служителите в Центъра за управление били шокирани. Веднага шестимата астронавти са подложени на различни психологически и медицински тестове, които показват,
че нямат проблеми и са напълно здрави. Докладът е мигновенно строго засекретен. На астронавтите е заповядано да си мълчат за случилото се. През 1995 година, по време на лекция в Новосибирския междудържавен институт по космическа антропоекология, тестовият астронавт Сергей Кричевски е първият, който говори открито за това необичайно явление. Той казва: астронавтите предават информация за подобни срещи само един на друг, споделят с тези, които скоро ще летят. Там, в орбита, понякога не можеш да разбереш кое е сън и кое е реалност. Сергей Кричевски споделя: трансформациите. Човек внезапно претърпява една или няколко трансформации. Неочаквано се превръща в някакъв свръхестествен звяр, но на практика се усеща в кожата си. Преражданията могат да продължат толкова дълго, колкото искате. Усещайки всеки нерв, виждайки големите си сини ногти, люспи, дори ципите между пръстите, бившият астронавт броди из непознати планети и разговаря с обитателите й. По-късно, той се превръща в нещо друго. Представете си, мигрира в тялото на същество от друга епоха или друга галактика, като едновременно усвоява нов език, навици и обичаи. Свят напълно непознат за него. Той го приема като нещо съвсем обикновено. Нито една космическа технология с тази скорост и лекота не е в състояние да транспортира човек в пространството и времето. Всички астронавти, които са били в подобно състояние, говорят за мощен поток от информация, влизащ в тях. Тези необичайни явления, свързани с космоса, са загадка за психолозите. Някои го отдават на факта, че състоянието на съзнанието се променя под въздействието на космическата радиация и постоянно променящото се магнитно поле. Други предполагат намеса на извънземна цивилизация. Повреденият двигател от полета на българският космонавт Георги Иванов и руснакът Николай Рукавишников създават един от най-инфарктните моменти в космоса. При спускане обратно към Земята, теглото се увеличава 8-9 пъти и се налага да издържат 2 минути и половина без да дишат, при положение, че са тренирали ситуацията само за 30 секунди. От Земята изпадат в паника, тъй като през тези минути нито Георги, нито Николай отговарят на централата, тъй като трябва да запазят въздуха си. В ушите и на двамата постоянно оттекват въпросите от наземния контрол дали ги чуват. Накрая, нервите на Николай не издържат и той поема страхотен риск, като отправя няколко реплики към хората на Земята. Георги Иванов споделя, че мисълта за фатален завършък на полета никога не е минавала през ума му. Една от най-драматичните конспиративни теории на 20 век е тази за изгубените космонавти. Това са 13 души, за които теорията гласи, че са били пожертвани от руснаците преди полета на Гагарин. Твърди се, че в опита си да спечелят космическата надпревара с САЩ, съветските власти жертват 13 космонавта и после заличават следите за съществуването им. Капсули изгарят в земната атмосфера, разбиват се при кацане или се загубват завинаги в бездната на космоса преди историческия полет на Юрий Гагарин. Всичко това е част от жестокото съперничество между двете сили по време на студената война. Гибелта на Гагарин също отдавна е обвита в мистерия, за която се подозират всякакви варианти. Казват, че в руските архиви има 29 тома секретни материали за смъртният инцидент с Юрий Алексеевич през 1968 година. Ако темата ви е интересна, може да гледате видеото «Секретните архиви на КГБ. Тайната около края на Гагарин» в канала ни. Космически шепот. Той е необичайно явление, при което космонавтите чуват гласове в главите си и усещат чуждо невидимо присъствие в космическия кораб. Често тези гласове им казват, че присъствието им в космоса не е желано и че твърде рано са дошли. Разказва им и за нещата, които само те знаят, тайни, не споделени с други. Тези подробности са разкрити от астронавт, пожелал да остане анонимен. На 15 октомври 2003 година, извършвайки 14 обиколки около Земята за 21 часа, китайският космонавт Ян Ливей се приземява в района на вътрешна Монголия със своя кораб Шенчжоу 5. В негово неотдавнашно интервю той си припомня за своето пътуване в околоземната орбита и разказва за безпричинно чукане, което понякога идвало от космоса. Той пояснява, че звукът се появил внезапно, без връзка с каквито и да било други признаци. Той идваше отвън и не се разнасяше вътре в космическия кораб, но звучеше така, сякаш някой блъска по корпуса, като с дървен чук по желязна кофа, обяснява Ян. Развълнуваният астронавт се приближил до иллюминатора, опитвайки се да си обясни причината, но всичко си било нормално. След завръщането на Земята той разказал на специалисти за тайнствените звуци. Те се опитали да пресъздадат звука, използвайки различни инструменти, но всичките им опити се оказали неуспешни. По-късно същото чували и астронавтите от космическите апарати Шенчжоу 6 и Шенчжоу 7.
Преди полетите им, Левей ги предупредил, че звукът е нормално явление, поради което няма нужда да се безпокоят. Китайските астронавти не са единствените покорители на околоземното пространство, на които се случило да се сблъскат с загадки. Много други техни колеги са споделяли, че са чували тайнствена извънпланетарна музика. Руските космонавти споменават за непонятен шепот и барабанене по Международната космическа станция. Други пък за лай на кучета, плача на деца, камбанен звън и още какво ли не, чувано на борда на космическите кораби. Каква би могла да е причината? Сривове в радиовръзката с Земята, вибрации на полярното сияние, космически прахоляк или може би тези звуци имат извънземен произход? Космосът е един огромен оркестър, като всеки негов елемент звучи по-своему. Именно тези звуци са записали космическите апарати Voyager 1 и Voyager 2. Ако това ви е интересно, част от тези звуци може да чуете в нашето видео «Идват ли?» Уловихме мистериозен сигнал от космоса. Разбира се, не бива да се отхвърля и версията за присъствието на извънземни. Иначе, с какво да се обяснят заповедите на гласове отвън, които от време на време се разнасят в главите на космонавтите?